Траки, където ще търсим морските хищници. Програмата, която сме предвидили, включва риболов и от лодка, и от брега. Така че се надяваме да имаме успехи и да успеем да хванем хубави риби. Вече сме на Самотраки. След като пристигнахме на острова, се отправихме към квартирата, която бяхме запазили да нощуваме. Odpoчинахме малко, хапнахме и вечерта се отправихме за един вечерен риболов на косата, където нямахме успехи. Така опитвахме и на воблери, на джигове. Едни момчета казаха, че през деня са хванали някой друг лаврак, но ние нямахме успех. За разлика от следващия ден с лодката в морето, заради което сме и тук. Така успяхме да направим един много добър и запомнящ се риболов. Поне за мен така се отчетах с няколко риби. Смея да кажа, един от най-добрите риболови, които съм правил някога. Преди да изгледате и кадрите от риболова, ще ви кажа няколко думи относно такъма и примамките, с които ловихме. Изцяло ловихме с tie-rubber примамки. Като какво представлява tie-rubber? Това е едно топче с две очи, на което се пронизва от тук флуорокарбона и отдолу под него се слага едно силиконово октоподче. Повода флуорокарбоновия се връзва за сплит ринг с единични куки и това нещо, целият този монтаж представлява една от естествените храни на тези хищници, именно калмар. Риболова протече на 110 метра дълбочина, като варирахме между 110 и 120 метра, не повече. Нито повече, нито по-малко. А въдиците, с които ловихме, са от диапазон до 180, 200 и 250 грама. Решил съм да направя отделно видео относно този тип риболов, като такъми и примамки, и ще ви запозная с човек, който е доста в час с този тип риболов, но това ще се случи по-натам. Ще ви разкажа и за въдици и от лодка, ще разкажем и за tie-rubber, какво представлява, с какви такъми да разполагаме, за да можем да ловим подобни риби, така че по-натам ще видите и такова видео. Също много важно при риболова на tie-rubber и едно от основните неща е проводката на ловене. Обяснявам как се случват нещата. Пуска се отгоре от лодката самата примамка, самия монтаж на tie-rubber се пуска надолу под лодката. Не се замята, пуска се надолу и когато достигне дъното, започвате да въртите. Първо по-бавно, след това малко по-бързо и след което се прави едно изтегляне с въдицата. Отпуска се отново влакното да потъне примамката и се продължава пак по същия начин. След няколко такива, ако нямате успех, се изважда и се пуска повторно или се местите на друго място. В случая много често ние се местихме на различни места. Нашия капитан Румен ни така успя да ни закара на места с риби и виждайки ги на сонара, с който разполага, просто на изображенията се показваше така къде точно на какви дълбочини точно да хвърляме и да имаме успехи. За тези от вас, които желаят да направят също подобен риболов, ще оставя координати тук отгоре, Facebook профила на Румен, с който може да се свържете и да се оговорите за подобен тип риболов.
Сега ще ви оставя изкадрите от риболова, като се надявам да ви харесат. И ако не сте абонати на канала, да се абонирате. Предварително ви благодаря за подкрепата. Това значи много за мен. Насладете се на видеото. Желая ви приятно гледане. With the sauce. Удари! Леко, остави да работи пръчката. Сега какво правя? Навив? Това е голяма риба. Това е голяма риба, човек. Поне за моите стандарти е голяма риба. Къде върти? Малко лъпи с това абанс, с финия. С големия. С големия. Този. Едно назад, леко. Държа. Работи ли се? Да. Пак съм на аванс лек. Малко да ви кажа. Моето е добро. Взима ли? Съвсем малко. Взима ли аванс? Малко. Много малко, ето. Ето виж. В момента, в който вземе, почваш да... който спре, почваш ти и леко. Добре. Без макар. Взима още. Защо взима леко? Днес макар да с пръчката взимаш. С пръчката изтегляш и убираш. Изтегляш внимателно, в момента, в който го усетиш, че тръгва, леко му откош. Лекичко му връщаш тока. Винаги под напрежение. Да, усетих. Да огъната пръчката, деца вика. Да, огъната пръчката, като го усетиш, че думка лекичко свали ръката, отпусти ръката малко да вземе. Да го мекоти. Аз си фанах чула, ма сега съм си дал леко аванса настрани и то си ми казва. Убираш. Аха. Не съм верен. Мале, останах без Още ръка. ли си имаш? Не, тя не взима, ами оставам без ръка. Василе! Гледай върха. Когато взима, той си е направи на аванса и тя и пръста ти е тук, усещаш. Нещо блокирало, нещо Саша, малко вода там. Иска се просто да усетиш пениза. Аз не знам как трябва да е, обаче вършата дръжката барабана не са върти. Ще го късна ръцете. Сега ти дам тези.
ще извада. Дърпа ли те силно? Не бе, човек, останах без ръка. Вече е по-нагоре. Това е голяма риба. Човек, гледай. Чакай, не натискай. Нищо не натиска. Да отпусна малко ватрумата. Подгри 4 кила и половина. Майко мила. 4,5. Това е. Не е толкова леко това риба. Изобщо даже. Айде, аз имам. И аз имам. Ще видим после. Гледай си поправо. Нека да взима малко. Добре, браво. Браво ли? Хубаво е като одеве. Ама Васко. Хубаво е като одеве. Има ли още? Не. Бордюре. Бордюре. Не виждам, ама ви усещам подърпането. Нагласил съм, като одеве. Трябва да бъркози или риболова? Топ. Само отишаме да това викам. Ето е моите. Ето е. Изтегли да ме. Аз ще си извада така. Аз ще си извада на ръка. Хайде. Готово е. Това е хубава риба. За ядене и за всичко. Страхотна е. Бял с розово. Може би като втората ще бъде. Нещо такова ми изглежда. Като размер. Пристига. Ето. Хубава риба. Хубава риба. Не като она другата. Как бе, много добре бе. Бил идеална. Уха. Батрумка, късмета на начинаещите, виж ли? Нали? На правилното място с правилните места
Правилен човек. С правилния човек. Снимам като румбата не извадя, защото трябва да се граднива. Айте готово с кеп. Какъв бе? Още 10 минути долу. Олей, превърта. Оли, какъв бордюр е само. Това ще е по-голяма и от една първата. Това ще е 2 пъти по-голямо. Сигурно ще е по-голямо. 2 пъти по-голямо трябва. Влезе долу. Само усещам как... Виж, какво прави Ванса? Гледай. Ти въобще не опитваш. Ние сме на дневно. Брутална риба е. Брутална риба е. Не задържаш плътно, ще кажа цък. Вярвам. В един момент тръгва. Гледай само, гледай. Взима ли? Не, тя не взима в момента, ама. Аз се опитвам да ето. В един момент върта и усещам как тя седи. Точно както казва. Ето, виж как взима. Гледай как взима. Брутална е, човек, гледай. Ти я дигаш нагоре, тя ти върви надолу. Гледай. Само с пръчката. Мога работиш сега. Гледай, какво прави човек. Усещаш как натиска надолу. Ето измори се малко. Именно, правилно повече. Като усетиш, че се разкарва, спираш. През другото време спомпиш с пърчки. Много е бързо. По-плавно. Тя се поумори. Усещаме. В действие. Каква рибка сме си хванали. Никакво. Кръсти. Какво стана? Едната кука я няма скъсала. Тя е прегризала. Тя е прегризала. Две куки. Бати кучето. Какво да е? Оли, това е топарлак. Топарлаки. Оле, много хубава рибата. Къде го усещаш? Усещаме как натиска здравата. Малко съм и дал, да. Ето, аванс. Зима. Зима от аванс. Хубава, човек. Ага.
Твърде. Брутален звяр. Иди. Ето палака. Много голям. Лъжи, във водата лъжи, ама бил. Не, аз знам. Ти го направи за видеото. Леко има. Полека. И да пъшка. Като една другата, ама човек тя се усеща долу като бордюр. Добре, пак е добре.